много ме било на времето, когато имам това. Съвсем нежно, чак се поела мишката от шапката си и полетяла, ето така, моля още малко. Когато свършила полета си, тя пуснала мишката на земята, съвсем внимателно и полетяла. В следващите месеци мишката е била една много нещастна същество. Защото тя вече е била видяла висините, била е видяла всичко от високо, видяла е целият този красив свят. Но пак се озовала долу в мизерията и е продължила да се живее. С време тя решила, че това чудо, което й се е случило, всъщност е било един сън. И продължила да живее своя собствен живот долу, в низините, в скълта и в земята. Тази басня може да всеки от вас, абсолютно всеки от вас ще издаде различно нещо от тази басня. Когато питах моята майка за това, нали, на какви мисли е навела, тя ми каза, че улката от тази басня е да не се примиряваме и винаги да се стремим да постигаме по-високи неща, да не се примиряваме с лошите неща, които ни случват и да се стараем да... Винаги се стараем към висините и към небето, но все пак, може ли на мишката да й пораснат криле? Аз не мисля. Това, което аз разбирам от тази история, следното. Когато ние видим някой различен човек, ние веднага решаваме, че е болен. Хората са различни, това не означава, че е болен. Когато правим добро, не винаги се получава, защото понякога някога нашите стремежи да направим добро на някого, всъщност имат различни резултати, колко стават нещата. Това не означава, че трябва да стигаме да се опитваме да бъдем близки с хората. Благодаря. Аз не разбрах, крайна сметка, за или против позиция и свободно позиция? Това е специално, че вече всеки спорт желая неща. Кой ще имитира Йордан? Айде. Ти ще имитира другата страна, окей. Но 17. Старшия телефон е... Окей. И така. Ще ви кажа един бит. Виждаш ли един компютърен специалист, един филолог и един инженер. Решили всеки да покаже кой е знал света. Филолог казал, познаща науката за растенията, за животните, значи, за козите. Става ли от най-вече козите? Разбира се, колеги. Продължи натам. След това решил инженера да покаже. И каза, да, вярно, живота се създали вие. Но ще забея. Е произлязло хаос. Това е свързано с инженерните постижения. Тогава различен изключително. Добре, според вас, кой е създал хаоса? Окей. Кой е човек? Николай? Ти готова ли си да кажеш? Ами, да. Чудесно.
Значи ти ще го имитираш от другата страна. Опа! Охо! Опа! Оговорката до вечер остана, нали? Нека завали бедро. Това реч няма, затова ще ви разкажа една лична история. Ще история става просто за моя учител по английски. Не. Въпреки, че имаше интерес за косите, ще ти дам един съвет. Ти козата е силно. Да. Чели? Чел съм да, той е написал, чел съм много добро. Възбудва ти интерес някаква вещ. Възбуда най-вероятно. Това, което си спомням, всъщност е, книжката не е много дебела, около 110 страници, но най-важната и съществената част беше, трябва да се покажем, какво номер са? 42. Червени. 45 трябва да се вземеш червени говори. Слушай, защото Ема сега. без това, че трябва да се слушате, обикновен го третия е по-голям. Карваш задните два крака, като слушате да не мърда. Достатъчно гъвка, като дето може и да души. Тя се побърка тази коза, бе. Движението е уникално. Тя се побърка и от това ще време 10 минути, бе. Ще може да вкараш и различни гледа. Так. Това се спомням от книгата. Благодаря. Това от практика. Че не разберех. Практика няма. Много бихме. Всъщност ще разкажа една тъжна история. Тя да не развалям и да приключим това. Няма местата, с които ще имитираш рум. Аз мисля, че ще за не Здравейте. Аз имам една страшно да казвам реч. Моята предната реч беше тема. И понеже аз ги много обичам да тема, дали не става просто истински случай, говори за... Това се е музика, бе. Не, това е племе, това е без малко по-различно. Ти си гледам X-Factor, предполагам гледате X-Factor. Не гледаме X-Factor. Защо? Защото не гледаме реалити предавания. Добре. Окей. Стига еднакъв, нали? Секс фактор. Секс фактор може да гледате. Ние да снимаме вкъщи. Animal Sex Factor. Да. Пита се, че има един въпрос, който си задаваме, когато не познаваме някакво. Ще питаме, това музика харесва. Не, дали въобще харесваш музика, ами каква музика харесваш? Това е много важно, ако знаете начинът, по който се... Прочитателите турското са наричани. Това означава, че те не би ви хрумнало, че някой не обича музика, нали така? Всеки харесва някакъв стил, някакви класически са други племи, тези чести са нали, от разни такива интересни. Я да чуем твоите животински звуци. Твоите. Нещо много. Кога ли? Много животински звук, бързо. Това беше добре. Това беше добре. Има вече тук някакъв крал. Идете ми се да. Ние пак начин, който задавам този въпрос, да говори много. Да, всеки ми пише нещо, няма да дълбавам в своята някой друг, защото никой не може да говори от гледна точка. Мога да ви кажа какво е за мен. За мен музиката е най-универсалният инструмент, който е дошъл в човечеството. Едно от най-прекрасните неща, начин, в който може да изразиш емоционално. Може да изразиш сега, щастие, радост. Така.
си на мястото на инвалиди. Това беше абсолютно най-ценното нещо за мен. И тя не бъде в тази малка. Тя е най-добри ми приятел, тя е приятелка, любовник, тя е което му останати неща, просто изключително. Ако се случи нещо, се изчезва. Най-много съм личното. Няма да ми е съпрежи. Може да говоря. Ако жите. Да. Ето още липса. И това искам да кажа. Искам да кажа какво е за мен. И оставам да говоря въпрос какво е за вас. За козите ли? Музика, как какво? И Кирил. Човек, аз имам някакви... Кой още си имитира? Айде да имитираш Кирил друг. Да бъдеш или да не бъдеш? Къде е България? Това беше моята реч от миналия път. Аз ще я започна малко ще я продължа. Всъщност, това е една история за избора. Избора между това, коя бира, кой телевизор или коя жена искаме. Между това, коя книга или кой университет да изберем, или това, какъв живот да изберем. Всъщност, да бъдеш или да не бъдеш един голям въпрос. Той показва възможността ни за избор в нашия живот. Възможността да избираме е правото ни да сме различни от животните. Възможността да избираме е правото ни да постигнем каквото пожелаем. Много хора казват, че това е доста по-различно и че ние нямаме правото да го постигнем, но в крайна сметка какъв живот живеем е нашият избор. И животът ни не е лош, а начинът, по който ние приемаме живота е лош. И това е нашия избор. Тук са философските неща. Да продължим с един по-добър избор на едно изследване, което мисля да направя. Когато човек реши да намери своя половинка, ще поставим един избор пред всеки един човек. Преди това, което смяташ, че той трябва да покаже като жена, лабрадор или коза. И това предлагам да бъде едно изследване, което по някакъв начин да направим за следващия път, примерно. И нека да поразсъждаваме по въпроса. Кое би било правилният избор? Нека изключим за малко страстите за козата и да поразсъждаваме. Кое е правилният избор за половинка? Жена, кученце, лабрадор, моя любим. Или козата? И искам да сме активни всичките за това. Сега, какви са плюсовете да бъдем с жена? Нали, всички казват нашата половинка, нашето умиротворение, духовното ни попование, вкарване на нашата динамика в женското стане, толкова неща. Така всичко Много ли да влягаме на спаване? Окей, жената има по-малко стотини от къщето и от козата. Това е плюс. В крайна сметка, можеш ли да бъдеш напълно, да се довериш напълно на една жена? Може ли тя да се бъде на 100% вярна? Не, не. Докато, ако се поставим от друга гледна точка, може да бъде абсолютно вярно. Само един кузел да върна. Целият ти живот, докато е с теб. Докато жената може ли? Не. Говорим за кучето, а не за жената. Да го подчертая отново, да. От друга гледна точка, кучето се лигави, хвърля косми навсякъде, Има дълга прави опашка. бъркотия, има дълга опашка. Няма рога обаче. Може да се спика, може, примерно, ако е по-лошо да охапе гадния съсед, или ако е по-добричко гадното куче на гадния съсед или котка да го изяде и да го издръпче. В крайна сметка, козата
Козата в други отношения ще бъде по-добра, защото тя е ситичка, поротичка, вегетарианец е, няма да ни тормози, няма да ни разсейва. Момичета е много да, вярно, ако мусиш козата в да ги слуши и после да правиш да караш ти с нея заедно, нали? Сигурно ще бъде забавно за някои хора, нали? Ама аз си по-къдем на тенка, ако ме не И на нея ли ще купиш димните? Сега направо на шейна. Има плюсове и минуси. И аз предлагам да направим една графика, една съставка и да я сложим. Кои са плюсовете на жената, кои са плюсовете на кучето и кои са плюсовете на козата. И след това друга графа. Минуси, минуси, минуси. И за завърших, ще продължа с един вид, който преди малко намерих, специално за него. Мъж се прибира, леко подпинал в къщи, но се води с него коза. И обяснява, жена му го посреща, какво е това, какво правиш тук, какво е това сега? И тя, той обяснява. Миличка, виж, когато теб се боли глава, трябва да правя секс с тая гадна крава. Абе как се взех, бе, ти си толкова тъп, даже една коза с крава не можеш да различиш. Аз си там, бе, на козата говоря, не на тебе. Окей. Това е. И продължаваме. Пусника малко. Кой е с козините?